шумен рали. Коли и пилоти в оспорвана битка, за 100 км в час примени. За радост на спортната вярна агитка. 27 екипажа са заявили участие в 50-тото рали Стари столици, което ще се проведе тази събота и неделя на територията на общините Велики Преслав, Върбица и Шумен. В България няма друг град, който може да се похвали не с 50 годишна история на спорта, а не с 50 поредни издания на някои състезания. Председателят на клуба домакин на надпреварата Шумен Аутоспорт Валери Балабанов допълни, че за престижа на ралито говори фактът, че и тази година в него ще участват едни от най-добрите български пилоти. Лошото е, че примерно не направихме наистина този затворен маршрут, който е емблематичен за нашия град, и тогава целият град разбира какво се случва и в града, защото когато хората карат по Новосел, по Лозел, трудно ще ги разберат, нали, че нещо се случва в града, голяма част от хората. Градският етап, заради COVID-19 го отложихме, понеже така иначе ще има събиране на хора. За сигурността и безопасността на пилоти и зрители по време на ралито са ангажирани над 75 стюарда, полицаи и пожарникари. По-малко полицейски служители, повече стюарди ще имат тази година. Стюардите ще бъдат вътре в трасето, където няма да има автомобили на опасни конфликтни места, които се знаят назад от годините от други състезания. Надявам се, че няма да има инциденти и ще протече всичко нормално. Всички опасни места ще бъдат обозначени с ленти.